Coinbase и MasterCard се партнират, за да улеснят начина, по който можеш да купуваш NFT-та. Не знам какво ще представлява услугата, но начина, по който го представяме, е следното. В момента да закупиш NFT, трябва да имаш, примерно, Ethereum, нали? Или трябва да имаш там Solana или нещо друго, на каквото блокчейн е. Обаче, не всеки е крипто нейтив, не всеки знае сега купя Ethereum да сетъп на MetaMask, да прехвърля Ethereum-ите от Coinbase върху моята MetaMask, сега да сканекна wallet-а къмто OpenSea, не знам си какво, не знам си какво. Това, което те ще направят е в Coinbase, дал ти да браузваш NFT-та, натискаш на buy бутона, то ти казва вкарай си данните на кредитната карта, плащаш, те на момента купуват етера, който е нужно да бъде купен, трансферира се по блокчейна на акаунта, който трябва, който притежава NFT-то, прави се слапа, сменят се, NFT-то отива в акаунта на Coinbase и те са твоя кастодиен, те държат NFT-то от твое име и естествено в своя акаунт пише, нали, че ти притежаваш NFT-то. Ей, за това говорим. Това е бъдещето. Бъдещето е, когато хората използват крипто, без да знаят, че използват крипто. Ти купуваш някой NFT там, някакъв пънк или каквото си харесал, някаква картинка, като най-сеща ли са мацката от чера, дете гледахме, че не мога да сетя. Ирен или каква беше? Та, купуваш това NFT, без да знаеш, че това е нещо крипто, без да знаеш, че това е върху блокчейн. Просто виждаш там картинката и толкова. И знаеш, само ти притежаваш това копие. Лудница.